Тук сме за теб, с усмивки и ръце, светът е по-добър. Когато сме с теб, ти си нашето слънце, което ни грее. Всеки ден с теб е светъл нов ден. Здравейте, аз съм Зорница Маркова и съм основател на Сенс Център. А това е... Аз съм Марчела и съм управител и главен логопед в Сенс Център. С теб сме заедно, с теб сме едно, вярваме в теб и в твоето добро. Сенс Център е плод на една мечта, която зрее повече от 2 десетилетия. Интересът ми към децата в аутистичния спектър се зароди още тогава. Дългогодишният ми опит като психотерапевт ме срещна с много хора, родители с сходни трудности, които искат най-доброто за децата си, но все не успяват да намерят най-доброто място, на което да могат да се доверят. Като майка на 5 прекрасни деца, аз разбирам в дълбочина какво е да се бориш за щастието и за развитието на всяко едно дете. Как децата са уникални и пъстри и колко е необходимо подхода към тях да бъде различен, съобразен с техните индивидуални нужди, както и с начина, по който те възприемат света. Тази лична перспектива ме мотивира да изградя място, където родителите да могат да намерят подкрепа, разбиране и увереността, че не са сами. Един от ключовите фактори за успеха на Сенс Център е моят екип, който работи с вяра и отдаденост. Всеки един от нашите специалисти дава най-доброто от себе си във всеки един момент. Когато една идея, мечта се работи с толкова много любов и енергия, едно от най-важните и ценни неща е до себе си да имаш хора, на които можеш да имаш пълно доверие, хора, с които имат сходни до твоите ценности. За мен един от тези хора е Марчела. Тя не е просто колега, а съмишленик, с който вървиме заедно по пътя на сбъдването на нашата обща цел, и това е да подкрепим родителите и да променим живота на семействата и техните деца. Сенс Център е с площ около 700 квадратни метра, разполага с 14 терапевтични кабинета и 2 зали за психомоторика. Това, което ни различава от другите центрове, е нашият индивидуален подход към всяко дете и индивидуален план, изграден спрямо нуждите на всяко дете, както и любовта на целия екип към децата. В Сенс Център работят вече над 20 специалиста. Работи мултидисциплинарен екип, който включва логопеди, психолози, ерготерапевти, двигателни терапевти и социални работници. Сенс Център предлага най-различни терапии: речева терапия, психологическа терапия, развитие на емоционална интелигентност, ерготерапия, психомоторика, многофункционална стая, имаме тъмна сензорна стая. За помощ към Сенс Център до днес са се обърнали над 700 родителя. При нас идват и са идвали деца, които нямат точен контакт, не говорят, не се обръщат на името си, имат множество стереотипни движения, които са със съмнение за аутизъм. След работа с нас и изготвянето им на индивидуален план, вече говорят сложни изречения, обръщат се на името си, имат точен контакт и социалните им взаимодействия са в норма, което прави екипа все по-мотивиран. Визията ни за бъдещето е да изградим обучителен център за специалисти, както и повече семинари за родителство, да можем да подкрепим и родителите, а също така и групи за тинейджери. Сенс Център е място, което е символ на надежда и доказателство, че когато работят с сърцето, умът и правилните хора, могат да се постигнат невероятни неща. Сенс Център е дом, където мечтаем. Тук всички сме силни, ръце си подаваме. С теб сме заедно, с теб сме едно, вярваме в теб и в твоето добро. Всяко дете принадлежи. Винаги тук за вас.